ми угасна телефона. Айде, комбинираме сандвичите. Не, правим за теб След директно договаряне с китайските сега ги слагаме тостера. Не е за тостер, това вече. Тостер слага Не, може. Може? На тостер може. цена кетчуп и такова. Еми! Не, Чисто мама. така ли ще го направим? Еми, айде сега, да му направиш кефа. Айде. Сега го слагаме в тостера. Добре. Боди камера. Много интересен сандвич. Изглежда много вкусно. Защото сандвич, аз мислих, че за двама човека той го направи за мен. Това е мъжка си. Браво. Ай. Сега къде